Ей, какво става, хора? Както днес ви въобще казвам да басок и днес ще изтегля домбулата на Фредеки. Ако не ми говорите от дена, сменям модалата и много почваме. Дори да го изтегля. Дай да си седми. Така. 57. Няма ли 57? Много тегля. 45. Виждате, аз не лъжа. Това беше решава да печели. Мали той 45 да се победи. Теглим. 58. Дай ми ти не. А, 23. Дано някой му се отвори късмета и да стана 23. Знани хора печели. Знани печели. И ако не ми отговори за 2 дена, и добре, това беше от мене. Той спечели, ако не ми отговори за 2 дена, искам сега да стосава и тогава пак ще изтегля томата. Добре, хора, абонирайте се за мен, лайкайте, дано ли ви хареса клипа. Съжалявам, че не сте спечели, но можете да ви се отвори късмет, ако той не ми отговори до 2 дена.